Нищо не искам. Искам да продължа само напред. И в случай, че само искам само хубави спомени да времето назад, а не лошите проблеми. Искаме да ви запознаем с Георги Кръстев. Той е на 21 години от София, на когото може да сте попадали, ако сте минавали през Starbucks в Дамол. Само на няколко години той изгубва слухът си и бива принуден да носи слухов апарат. По-начално, като съм малък, като слушахме, ми прече много. Тъй като имам страшни главоболия, не получава се. Но тогава, като нося всеки ден, майка ми преща ме накараш. Вече обаче слуховите апаратчета имат много повече функции, отколкото повечето хора си мислят. Апаратчето има собствено приложение за телефон, с което потребителят му може да го управлява. Даже майка ми към да ми звънне, аз си говоря така, без да ни показвате. Все едно като е физично слушалки. Проблем ли обаче е нормалната комуникация между Георги и останалите? Как той успява да се разбира с колегите си в Starbucks и тези, с които се засича навън? Може се струва, ако не успеем се струва, трябва да говорите по-бавно, примерно да говори с големи уста, то не сими вода, а не да говориш по-бързо, донеси ми вода. Все едно аз нищо не спивам. Според думите на Георги, той е доста приемен и харесван на работното си място. Какви са обаче взаимоотношенията на Георги вкъщи с неговото семейство? Аз не усещам, но със семейството има усещам да се съжалявам много. Когато съм изгубил слуха, те не ми помогнаха изобщо. Само майка ми, баща ми, дойде баба ми, не леля ми и приятел изобщо. И като слагахме апаратчето, като чувам, те веднага ми помагат. Те просто искат да съм чуван. Аз му казах една дума, не е важно дали чувам или глухо. Важното е да съм здрав, жив и здрав. И те казват, че да, прав си. Викам, важното е да съм здрав. Георги засяга и темата за детството си, когато още загубата на слуха е нещо ново за него. Пречило ли слуховото апаратче на израстването му? Първи път, като слушахме, децата се отдалечава в мен. И тогава малко ме съмчено с апарат, като съм малък. Сега вече не ме сам нищо изобщо. И това не ме срамува нищо. И да се срамва, че съм съпъчуваш. Той не се срамува, даже приема това като сила, която може да използва, за да помага на други като него. Те ми казват, че може и социален педагог, който може да помогнеш на глухи хора, слепи и инвалидност. И аз мисля, че предпочитам да съм социален педагог, за да може да помогнем на глухи хора. И това е. За новините на LBG Wire, Ивайло Коцев, Лиана Георгиева и Ивана Харизанова.